Здравейте, вие сте с Още от деня, предаването за новини, анализи и коментари. Първият ни гост днес е министърът на здравеопазването Костадин Ангелов. Здравейте. Здравейте, благодаря за поканата. Казах господин министър, но вече сте избрани за депутат. Оставате депутат, нали? Не е било някакъв, как да кажа, предизборен трик. Няма да се откажете. Няма никакви трикове, винаги съм последователен в действията си. Благодаря на всички за подкрепата. Обаче заслужаваше ли си да оставите ярка, професионална, лекарска кариера, за да може би да станете депутат, може би в опозиция? Като гледаме в какъв тупик е особено сега политическата ситуация. Заслужаваше ли си? Много интересно изглеждат нещата отстрани. Никога позицията за мен не е имала значение. От момента, в който съм положил Хипократовата клетва, в която искрено вярвам в душата си, за мен винаги е било важно да помагам на хората и няма никакво значение от коя позиция. Правил съм го като санитар, като лекар, като директор, като преподавател в университета, като министър. Ще го правя и като депутат. Не е нещо необичайно за мен. Обаче готов ли сте да се превърнете в политик, даже в послушен партиен кадър? Готов съм да помагам с всичките си сили и средства, с които разполагам, на всички хора, на които мога. Това е най-доброто, което може да се случи на един лекар, тогава, когато осъзнае, че с действията си е спасил на някого или му е помогнал да живее по-добре. Повярвайте ми, удовлетворението е много голямо. Напълно сте уверен, т.е. ако има и сега отново избори, пак ще ви видим в надпреварата, така ли? Аз в момента не мога да мисля за избори и надпревари. Най-важното нещо е, че водим с едни гърди в надбягването, което водим с коронавируса и сега вече ние сме от побеждаващата страна. Справяме се и с третата вълна с COVID, което за мен е професионална гордост. Сигурен ли сте в това, което казвате? Абсолютно. Фактите не ви ли оборват обаче, господин министър? Кои факти? Ами, продължаваме с изключително висока смъртност. Виждаме броя на хоспитализираните в болницата, че е твърде голям. Сега, нали, ние знаем, че чухме как българския модел за справяне с кризата, светът говори за него. Чухме, че се справяме като ластик. Светът не само говореше за българския модел, а в много страни в Европа прилагаха част от българския модел. Аз ще си позволя да ви поправя. Ние падаме надолу по нивата на заболяемост. Тоест вече не сме втори, така ли? Не сме втори. И още нещо много важно. Заболяемостта вече има трайна тенденция към намаляване и процента на положителните проби е по-малък от този, който беше преди седмица. Така че тенденцията е ясно отчетлива. В началото сме на тази тенденция. Да, болниците са претоварени, продължават да бъдат такива, но имаме всичко необходимо. Единственото нещо, което ме притеснява, е умората на всички колеги, които колкото и думи да имам пред себе си, каквато и благодарност да им кажа, да, наистина, те са рицарите на днешното време и те трябва да разказват навсякъде за медицинската професия, защото могат да бъдат само горди, че са спасили цялото човечество. Казвате, че има тенденция за намаляване. Казахте обаче, че тя е крехка. Защо тогава разхлабвате мерките? Защото има недоволни ли от бизнеса? Не. А защо? Защото можем да си го позволим. Много пъти съм бил последователен във всяко едно действие, което съм правил. Сега съм отново такъв. Много пъти, когато са били несъгласни с нас, ние сме отстоявали позицията си, защото такава е била ситуацията и тя е налагала това. В момента при тази тенденция можем да си позволим да разхлабим частично мерките, следим всеки показател на 12 часа и във всяка една ситуация, когато се наложи подобен тип действия, ние сме готови с решението, което трябва да вземем. Не сме били никога колебливи. Докато все още сте министър, ще удължите ли епидемичната обстановка, защото в момента тя е само до края на април? Очаквам главният държавен здравен инспектор да входира предложението си, за да бъде внесено от мен в Министерски съвет на следващото заседание. Тоест, очакваме, че ще бъде удължена. Категорично трябва да бъде удължена до момента, в който имаме и един болен от COVID в страната. С още месец или? С още месец, да. С още месец. Същия този, аз ще кажа, оптимизъм, който сега чувам в думите ви и лъх от позицията ви, али обаче ще запазите и когато говорим за вакцинационния план. Защото колегите сега ще покажат една графика. В България излиза, че са сложени ваксини наполовина по-малко в сравнение с тези в Европейския съюз. Защо?
Защото когато стартирахме вакцинационната кампания, нашият план, който следвахме и позицията на експертите беше такава, че заложихме на ваксина, която за съжаление не дойде, която не изпълни всичките си доставки, такива каквито бяха планувани. И това, както в Европа и в света, така и в България се отрази на вакцинационната ни стратегия. Ама това не са ли същите условия и за останалата част на Европейския съюз? Не, не са същите условия. Напротив, разбирате ли, условията... звучи като оправдание? Не ми звучи изобщо като оправдание, защото ние сме поръчали ваксини, ще го потрете и при вас, за две Българии. Така че имаме достатъчно ваксини. Просто доставките не се изпълниха. Но, нещо много важно, вакцинирането не е надбягване. Много пъти съм давал примера с колата и магистралата. Една кола се качва на магистралата, където имаме ограничение от 120 км на високоскоростен път или 130-140 на магистралата. Но тя не кара с една и съща скорост от началото до края. Тя се съобразява с всички условия по пътя, с колите отстрани, с времето, с дори ако щете атмосферните условия, дали има сняг, дали има дъжд. Важното е хората в тази кола да стигнат на финала здрави и да стигнат до целта, към която са поели. И ние ще стигнем до целта. До края на лятото ще постигнем колективния имунитет, ако вървим с тази скорост. Днес, например, наближаваме отново 15 000 вакцинирани. За мен това е всеки ден е успех. С малки крачки, но вървим към успеха. Чакайте, и ще го постигнем. Казвате колективен имунитет. Кога ще постигнем 60-70% с тези малки крачки? Ми, те не са вече никак малки. Ние правим по 500 000 на месец вакциниране. Сега, аз знам, че в сметките, които включвахте в щаба за това, че ще може да се навакса забавеното време поради забавяне на ваксини, включвахте и сметките с ваксината на Джонсон. Само, че днес излезе информация, че в САЩ спират временно вакцинирането с Джонсон. Знаете ли, в хода на тази пандемия, в хода на тази вакцинационна кампания, аз всъщност разбрах едно нещо, което ме накара да се чувствам много странно, ако щете, дори разочарован от много мои колеги. За съжаление, медицината не е в сърцето на всеки и за съжаление, Хипократовата клетва не е изпълнена съдържание във всеки един човек. Със сигурност има някакви други интереси, които са търговски. Със сигурност някой пречи на една ваксина да се разпространява или пречи на друга да се прилага. Не знам. Не знам дали е така, но много ми прилича на това. Ние сме се водили само от медицински показания, само от експертизата. Затова България не лъкатушила по време на вземането на решение. Нека да ви припомня AstraZeneca. Ние бяхме една от малкото страни в Европейския съюз, която каза, ние ще спазваме кратката характеристика на продукта, защото вярваме на науката. Там ни казаха хора над 18 години и бяхме обвинени в това, че не следваме логиката на големите държави, които я забраниха за хора над 55 години. Сега същите тези държави казват, че ще я прилагат само на хора над 65 години. Това е много объркващо за хората. Когато не си последователен в говоренето и в действията си, хората спират да ти вярват. А ние сме били последователни в това, което сме казвали и това, което сме правили. Сега какво се случва с ваксината на Джонсон? Сигурно има някакви такива доказателства, които са накарали колегите регулатори в Съединените щати да постъпят по този начин. Те ще бъдат анализирани, ще се прецени каква е тяхната тежест и експертите ще кажат. Така както казаха за ЕМА, няма 100% сигурност, че ваксината на AstraZeneca води до тромбоза. Но тези хора препоръчват тя да се прилага с повишено внимание при жени до 60 годишна възраст и ние разширихме малко повече и казахме да не се прилага на жени до 60 годишна възраст, които имат повишен риск от тромбоза. Ето това е науката. Няма търговия, няма задни мисли. Така че аз мога да гледам всеки един в очите и не се притеснявам от това, което говоря. Независимо какво се пише, какво се тиражира и какви интереси стоят зад него. Няма да позволя министерството или щаба да бъдем превърнати в заложници на някаква търговска марка, да дистрибутираме ваксини или да защитаваме ваксина. Тези въпроси трябва да ги зададете към фирмата производител. Те трябва да излязат, те трябва да седнат тук и да кажат ваксината на Janssen, задавате въпроси, те ви отговарят, на AstraZeneca, на Pfizer,
на всяка една ваксина, която е измислена. Не ние да даваме отговори само, на въпроси, на които те трябва да отговорят. От вас, управляващите. Ние ги даваме. Аз отговарям на всеки един въпрос. Добре, какво отговаряте тогава на следната ситуация? Значи, много е трудно, съгласете, че всеки един от нас си отговори на въпроса до къде свършва войната на конкуренцията и откъде започва наистина медицинските проблеми. Ние ще отговаряме на хората като лекари. На всеки въпрос ще ви отговоря. Вие казвате, че чакате и настоявате за един подход и единно решение за ваксината на AstraZeneca. Нали така? Точно така. Само, че всяка една страна решава сама за себе си. Ние решихме. Вие решавате в България да бъде ограничена и с внимание да се прилага на точно така. Жени до 60 години. Да, и да не се прилага до 60 години на жени, които имат риск от тромбоза. Има ли нещо обаче, което може да кажете за другите, които вече са взели първа доза? Имаме време за тях. Имаме време. Какво? Първите дози ще бъдат в края на месец април. До тогава ще имаме решение. Тоест, има вариант, в който вие да кажете втора доза да не бъде с AstraZeneca, така ли? Има всякакъв вариант. На базата на какво ще го вземете това решение? На базата на анализа, който правят експертите в България, в институтите в Европа, в Америка, в FDA, в EMA. Ние ще вземем информирано решение. Няма да вземем емоционално решение, политическо решение или регулаторно само за нашата страна. Нека хората да бъдат спокойни. Те ще бъдат защитени, защото винаги съм повтарял и пак ще го кажа. Нас ни води само науката и нищо друго. Добре, какво казва науката за тези дами, които ще попаднат в рисковата група, но вече, да речем, са взели първа доза и за щастие не са имали проблем? Какво случаи, да направят? Единствените случаи, които са регистрирани на много рядка връзка между ваксината AstraZeneca с тромбозите, са след първа доза. След втора доза нямаме регистрирани нито една такава подобна нежелана лекарствена реакция. Така че много моля хората да бъдат спокойни. Тоест, ако е имало да става нещо неприятно, то е щяло да стане след първата доза. Казано, това ли казваме? С вашите думи, да. И да няма притеснение от втора доза. Категорично. Защото Франция днес реши, че хора под 55 години, които са получили първа доза на AstraZeneca, може да се вакцинират с друга ваксина. Няма да коментирам решението на Франция и френския регулатор. Ще изчакам нашите експерти да предложат решение за България. И ако то е такова, аз ще го съобщя пръв. Има ли научни данни към момента, че може да има смесване на ваксини, векторна СРНК ваксина? Не, първа, няма втора такива доза. Научни данни към момента. Тоест, може и да се смесват, но може и да не може да се смесват към момента. Няма не знаем, научни чакаме, данни, така ли? Че може да се смесват двете ваксини. И че може от смесването на двете ваксини да стигнем до резултат такъв, какъвто имаме с една ваксина, тъй като всички клинични изследвания до момента в света са правени с две дози от една ваксина и те са били в клиничните проучвания и фазите на клиничните проучвания. Нямаме клинично проучване цяло или рамо от клинично проучване, което да е с две ваксини различни. За да можем да кажем, науката ни даде отговор. Добре, и в рамките на две седмици очакваме някакъв отговор за тези, които трябва да получат втора доза. Ние сме длъжни като политици, като държавници да дадем отговор на българите, които са вакцинирани с първа игла, и ще го направим. Ще поемем тази отговорност и информирано, благодарение на заключенията на нашите експерти. Нека хората да не се лутат, да не си задават въпросите по интернет. Ние знаем кога са вторите дози. До тогава те ще знаят какво трябва да направят. Господин министър, обсъжда ли се варианта, в който евентуално да се поръча от ваксини, които все още не сме чули одобрението на ЕМА? Имам предвид, да речем, Спутник. Както, например, Бавария, които обявиха, че чакат да купят 2,5 милиона дози. Чакат одобрението на ЕМА, за да ги купят. Тоест, очевидно вървят разговори. Тогава, когато имаме одобрението на европейският регулатор, така както е по регламент от 2004 година и така както е в нашето законодателство, ние имаме готовността да проведем такива разговори и да поръчаме такава ваксина. Не се знае дали отново това няма да бъде централизирана поръчка през Европейската комисия по начина, по който вървим с всички ваксини до момента. Нека да не правим политика и с тази ваксина, защото видяхме какво се случи в няколко европейски държави. Подадоха оставки,
колеги подадоха оставки, премиери подадоха оставки. Нека да не правим политика. Трябва да спазваме законодателството, ако наистина казваме, че мислим за хората и сме искрени със себе си. Въпросът е да не се окажем пак в ситуация, в която да закъснеем, отново за нас да няма достатъчно. Никой... И да се окажем в ситуация, в която Европейския съюз отново след разговори... Бихте ли ми казали в Европейския съюз... Да получим милион дози, но... Бихте ли ми казали в Европейския съюз, коя е държавата, която е успяла и е постигнала това, което постигнаха държави като Израел и Великобритания? Какво имате предвид? Има ли държава, която постигна това, което постигна Великобритания, министър, Малта, и Израел? Малта, какъв е процента на вакциниране? Сещам се за Малта. Много повече са от България. Но стигнали ли са колективен имунитет? Не. Значи никой не е направил това, към което всички се стремим. Затова ви казвам, процесът не е надбягване. Ние не се надбягваме в това поле. Няма значение кой ще е първи. Важното е всички да стигнем до финала и да стигнем до финала успешно, с най-малко жертви и загуби. Защото в хода на тази вакцинация, тя пандемията си върви. Хората продължават да са притеснени. В голяма част от европейските държави хората са затворени. Има вечерен час. Има пълен локдаун. В България говорим за локдаун, но такова нещо никога не е имало при нас. Пълен локдаун в България никога не е имало. Затова казваме, че с нашите мерки, които сме възприели като мерки, сме постигнали много по-добри резултати от страните в Европейския съюз, които с тежки локдауни не успяха да постигнат нашите резултати. Това е истината. Тя е видна с числа. На финала един въпрос, който е извън на темата за вакцинациите и мерките. Критики са отправени към вас. Защо точно сега се сменя директори на болници? Защото конкурсите трябваше да бъдат обявени по закона за публичните предприятия и аз спазвам закона. Няма абсолютно никакви други мотиви, които да ме водят в вземането на решение. Да, защото веднага се появиха обвинения в това, че се използва политическата суматоха, в която бързо да се назначават свои хора. Нито един свой човек не съм назначил за директор. Напротив, винаги съм се водил от факти при вземането на решенията. Във всички смени, които съм направил, съм имал съответните мотиви, за да го направя и мога винаги да го докажа. Министър на здравеопазването Костадин Ангелов, благодаря за и това, аз си благодаря. Че надявам се, успокоихме хората и не днесохме разяснение. Благодаря ви за това, че бяхте наш гост. Останете с нас, продължаваме след малко. Следващият ни гост е Александър Сиди, част от ръководството на ВМРО, член на Националния изпълнителен комитет на партията. Здравейте! Здравейте! Сега останахте извън на парламента след, така как да кажа, може би нервна изборна нощ. Бяхте на ръба дълго време. Признавате ли тези резултати? Защото днес заговорихте за касиране. Признаваме резултатите. Разбира се, първо благодаря на всички от тези десетки, стотици и хиляди членове и симпатизанти на партията, които водиха тази тежка битка. Разбира се, че признаваме резултатите. Ние това и казахме днес. Това са резултатите, които българският народ изрази в вота си. Искаме касиране на изборите в Република Турция, защото намерихме страшно много материали, които доказват, че там изборният процес беше опорочаван. Благодаря на всички наши симпатизанти, членове, които бяха членове на комисиите в Турция, които в изборния ден вместо да водят кампанията си в България, включително и евродепутат Ангел Джамбаски, бяха в Турция и се опитаха да спасят България от това Ердоган да определя мандатите в България. И успяха, между другото, с всички тези сигнали, с спиране на изборния процес на моменти и на места в Турция, успяхме да направим така, че да спрем част от манипулациите. За съжаление, много от тях останаха и съответно искаме касиране на вота в Турция, което, между другото, би могло единствено да пренареди партиите в българския парламент, в 45-то народно събрание, не да вкара ВМРО. Нямаме никакви такива идеи, категорично. Господин Сиди, ще отречете ли, че във всеки един труден, ключов или критичен момент за партията ви винаги вадите картата ДПС? Не, категорично не. Вадим съвсем други карти. Последните 130 години ВМРО вади една и съща карта, картата Македония. И между това, което виждаме, че първата работа на новите партии в 45-то народно събрание да извадат отново картата Македония в негативен план. Различно от това, което искаха всички останали хора, хората, които го показаха над 70%, ако не се лъжа от хората, са за това да продължи политика на България по отношение на Македония. Видяхме Демократична България, нейният съпредседател, как разказа, че първата им работа ще бъде да пуснат Македония в Евросъюза. Така че не вадим картата Турция, това са фактите и това са данните. Можете да ги проверите, дали сме всички
сигнали, всички снимки, всички видеоматериали, които имаме, сме ги предали на компетентните власти, на правителството, на Народното събрание, до ЦИК, до главния прокурор. Съответно, там нататък искаме Конституционния съд да каси работа в Турция. Това по никакъв начин няма да промени изборните резултати, защото той не е толкова голям, слава Богу. Но въпреки това, той има тежки нарушения и съответно част от мандатите на ДПС са придобити по незаконен начин. Какво общо има това с... Изборите свършиха. Никой не може да ни обвини в това, че правим нещо заради изборите. Да, е време за равносметка. Изборите свършиха и е време за равносметка. Вие вашата направихте ли си? 3,6%. Точно това така. Са колко? 116 000 души. Точно така. 116 000 души. Това е най-добрият резултат на ВМРО на парламентарни избори до момента. ВМРО се яви самостоятелно, за разлика от всички останали, включително и голяма част от партиите, които влязаха в Народно събрание. Така че това е един добър резултат. Разбира се, вие сте доволни от този резултат? Разбира се, не толкова добър, колкото очаквахме, защото с малко, около 10 000 гласа, ни стигнаха да влезем в парламент. Но в крайна сметка ВМРО се яви самостоятелно, защити своето собствено лице и физиономия и съответно направи един добър резултат, който не ни достигна с малко да стигнем до да минем прага. Но в крайна сметка това са резултатите. Няма нищо изненадващо в тях. Лична отговорност от някого ще искате ли? БСП вече изпълнителното бюро подаде оставка, заговори се за оставка, че някои от другарите в БСП искат оставката на председателя Корнелия Нинова. Вие за този разговор върви ли при вас? Разговор за отговорност, разбира се, върви. Той е съвсем нормален след всички избори. Тоест, да, някой иска оставката ви, вашата и на господин Каракачанов или... Не, не. Не сме стигнали до такъв разговор. Това ще се случи през изпълнителния комитет, следва през организационния съвет. Ако някой иска такава отговорност, до сега не съм чул никой от членовете да поиска такава отговорност, но в крайна сметка това е част от политическата игра. Няма лошо. Ние не коментираме другите партии, както видяхте и в кампанията, не коментирахме действия на другите партии. Не, не, не искам да коментираме другите. Коментираме какво се случва при вас в момента и как всъщност коментирате вие факта, че по принцип патриотичните партии, които до сега участвахте в управлението, понесохте един звучен политически шамар. Защо, според вас? Аз имам своя коментар, разбира се, и това е коментар, че тези избори бяха избори срещу, а не за. Защото в тези избори не чухме аргументите. Аз съм убеден, че голяма част от партиите, които сега са в избрани, все още са обявени само като брой мандати, не знам кои ще бъдат лицата, но тези хора не успяха да разкажат някаква визия. Ние не знаем каква е програмата на другите политически партии. Това бяха избори срещу. Избори срещу статуквото, да бъде съборено статуквото. Видяхме, например, първите дни, веднага след като още дори не се беше махнал в Facebook профила снимката си с номера, адвокат Хаджи Генов вече поиска да бъде министър, без значение с кого. Подкрепа на ГЕРБ, на БСП, на ДПС няма никакво значение. Видяхме, че Демократична България веднага тръгна. Да, обаче видяхме как реагираха хора от неговата партия, как реагираха Майманова, Татяна Дончева и други техни съмишленици. Оказва се, че не са от неговата партия. Това било пак по негови думи. Партия даже не е, защото е формация. Да, да, пак по негови думи. Това било коалиция, която вече била приключила своето съществуване още на 4 април. Тоест, още преди да са влязли дори в събранието, вече се скараха. Тоест, събирането на едно, две, три, четири, за да направи някакъв резултат, категорично не е най-добрият начин да заправя на политика. Ние затова от 2019 година сам сме тръгнали да играем самостоятелно. Постигнахме резултат на евроизборите, на местните избори, не успяхме сега. Нека да видим какво ще се отворят в 45-то Народно събрание, какво правителство ще се случи. Ние, разбира се, призоваваме такова да се случи, защото, разбира се, за нас най-добрият интерес би бил един бърз реванш. Нови избори и ние да направим конфигурация, с която да влезем. Това би бил най-добрият вариант за ВМРО. След секунда точно за това искам да поговоря, но само да вметна нещо в скоби, господин Сиди, когато казвате за това, че има търкания между хора, които коалиция са пък не са били вече така. Примера за Обединени патриоти и коалицията, която имахте, е богата. Именно за това, се явихме сами. Точно това беше причината. Ние това го разказахме. Това обаче не е ли грешка сега, с днешна дата? Не, категорично това беше най-правилното решение. Наистина ли? Категорично това е най-правилното решение. Разбирате, ако хванем чисто математически, за да почнем да смятаме... Не можем да хващаме математически, защото в крайна сметка в политиката имаш цел, идея, и тръгваш и реализираш. Тогава, когато имаше възможност да се опитаме да съберем патриотичното пространство, видяхме какво се случи. 44-то Народно събрание, нон-стоп се обяснявахме по студията кой какво искал да каже. От 2019 година сам курса на ВМРО беше в тази посока да тръгнем самостоятелно. С кого да тръгнем да правим коалиция? С някой, който е нарекал себе си родолюбец или патриот и това го прави патриотичен. В крайна сметка, патриотичното пространство ВМРО доказа, че е най-голямата политическа формация в него и съответно можем да продължим да развиваме своята дейност там. Ще имаме, за съжаление, много богата палитра от
опции, с които да атакуваме властта, която следва. За съжаление, защото още с първите им действия видяхме, че те са срещу доста от тезите, които... Говорите за останалите партии, които са националистически, с такъв патриотичен рефрен. Кого визирате? Никой не визирам конкретно. Никой конкретно. Просто вие казахте математика, ма кого да сложим? Най-елементарното, за което можем да се хванем, е Волен ФСБ 2,37%, Възраждане, които, впрочем, са, как да кажа, дишат ви много сериозно за гърба, 2,4% от гласовете. Както се казва, чисто математически, както тръгнах да казвам, можехте да влезете. Обаче, какво ви пречи? Какво не може да си подарите патриотите? Аз точно това исках да кажа. Воля нарекоха себе си родолюбци и затова станаха патриотична формация. Валери Симеонов, колко гласа има на тези избори, защото ние не знаем. Така че не можем да правим математика. Тези 2,37% от формацията Волен ФСБ на кого са? Откъде да знам? Нямам представа, вие знаете. Ами на коалицията, не се ли? Ами на коалицията, ама затова казвам, че не можем просто да влезем в коалиция с Марешки, например, който сам себе си нарекал родолюбец и патриот и това го прави част от патриотичното пространство. Възраждане е една формация, която получи добър резултат на тези избори. Но това означава ли, че те са в патриотичното пространство и водят някаква патриотична насоченост? Не знам. Но това, което те правиха като кампания, беше антиборисов. Както го правиха всички други. И те нали видяхте обаче гласовете от чужбина? Видях за тях са гласували 7,21% над почти 10 000 гласа, както, 9900 за вас 1%. Както видяхме, че в чужбина гласовете са срещу правителството, което сега е в оставка почти. Тоест, вие сте жертва на управляващата коалиция? Не сме жертва. В никакъв случай ВМРО разказа своите идеи и не беше разбрано. От тук нататък продължаваме напред. Тъй срещу ГЕРБ, обаче ГЕРБ са първи по резултат. Нали? Тази логика тук не знам дали издържа вашата. Ама аз не казвам, че ние сме жертва на нещо. Ние разказахме нашата идея. В 45-то Народно събрание, сега това, което влиза в него, са хора, които са в либералния спектър, в почти всички формации. За съжаление. И съответно, тук нататък следва, че нито една консервативна формация не успя да премине 4-процентовата бариера. Това означава, че от тук нататък това, което следва, е един гей брак по сметка, за съжаление. И това ще го видим в най-скоро време. Виждаме, че първите неща на тези хора са, първо се скараха за властта, която още дори не е в тях. Второто нещо, което се случва, това с Македония. Това е тежка болка за нас, защото да излезеш веднага и да кажеш, ние ще променим политиката на България по отношение на Македония. Това, което се случва в Македония като изказвания вече, ето сега Каракачанов не е в правителството и ние ще се разберем с България. Как ще се разберем? Продавайки собствения си национален интерес. И кой тръгнал да го продава? Тоест, ако ВМРО не е в властта, какво? Сега ще видим. Влизането на Македония по този начин в Европейския съюз е продажба на национален интерес. Категорично и безспорно. Кажете, и това го заявяваме. Кажете, моля, при едни евентуални избори, бихте ли потърсили съдействие с останалите, които се намират на патриотичното поле? Вижте, аз не очаквам. От Възраждане ви подадоха ръката, но при условие... И след това свалиха клипчето. Ние също можем да кажем, да, обаче поставим условия откъде на къде. В крайна сметка всяка политическа формация има своето ръководство, има своите членове, те избират своето ръководство. Не може някой да постави условия на някого. В крайна сметка, разбира се, ако се стигне до нови избори. Аз не вярвам, че ще стигне до нови избори. Почти съм убеден, че това правителство ще бъде избрано с най-много брой депутати, защото всички не искат нови избори. Хаджигенов каза, ние ако отидем нови избори, какво ще случи, ще вляза в МРО. Така че аз не очаквам нови избори. Това, което следва от тук нататък, надявам се да бъде добро за България, защото тези хора трябва да се съберат и чисто държавнически да преведат България през кризата. Това беше заявката, с която влязаха в това управление, в този 45-ти парламент. И аз много се надявам това да се случи, защото хората подкрепиха формациите, които искаха да свалят Борисов. Окей, Борисов е свален, той най-вероятно няма да управлява. Но сега получават подкрепата от ДПС, което ще видим какви ще бъдат техните заявки. И много се надявам да спрат да се изказват неподготвени по темата Македония, защото националният интерес не може да бъде продаван. Александър Сиди, ВМРО, благодаря. Благодаря. Така се разделяме. Следващата седмица с вас ще бъде Надя Обратенова. Довиждане.